Американската страна не прояви склонност да дискутира и да отстъпи в позицията си, при което към момента условията за продажба на сделката остават cash with acceptance, което ще рече, че заявленията на някои политици, че те са настоявали ние да платим предварително тези 1,2 млрд. Щатски долара, се оказва, че това е подвеждане на българската общественост, тъй като и американската страна категорично е заявила, че плащането трябва да стане предварително. Освен това, в доклада на заместник-министър Велкова по това време пише, представителите на американските институции, участващи в срещата, не дадоха приемливи, състоятелни и логични обяснения за увеличените цени. От офертата на американската страна през февруари 2019 година до август месец 2019 година американската страна едностранно повишава цената на сделката с 200 милиона щатски долара, в резултат на което при тази среща през месец май 2019 година става ясно, че американската страна не желая да преговаря по цената, а българската страна не реагира. И заявява заместник-министър Велкова тогава, срещата завърши без приемлив за българската страна резултат, като представителите на САЩ изрично заключиха, че цените не подлежат на промяна. Тоест отиват на екскурзия българската делегация, водена от полковник Запрянов, и слушват назидателните слова на американската страна с повишение на цената с още 200 милиона щатски долара. Заявяваме се, че те трябва предварително да платят цялата сума. Българската делегация се връща от екскурзията в Съединените американски щати, докладва, че това не е в интерес на България и не променя абсолютно нищо. Към днешна дата закъснението е с вече повече от 2 години. Загубите за българската страна са в стотици милиони долари и най-голямата загуба е за българските военновъздушни сили, които най-вероятно от средата на следващата година ще останат без бойни самолети, поради това, че нашите партньори отказват, не могат, не доставят първите 8 самолета F-16. В тази връзка какво ще спечели българската държава? Едни жалки трохи, една PR акция. И ще ви кажа защо. Тук в този доклад на заместник-министърката на финансите по това време, до министърът на финансите, т.е. до българското правителство, се казва, че според американската страна ние бихме получили около 1,5% доходност по държавните ценни книжа, които ние с остатъка от парите бихме купили на американския капиталов пазар. Да, наистина няма риск, тъй като ценните книжа на американското правителство са нискорискови. Те се водят висококачествени ценни книжа на световните пазари. Но какъв е проблема? С откриването на тази сметка ние връзваме бюджета на Република България и военния бюджет на Министерство на отбраната с бюджета на Съединените американски щати. Което ще рече, че българските данъкоплаци започват да плащат, макар и скромно, да покриват държавния дълг на Съединените американски щати, който вече е над 115-120% от брутния вътрешен продукт на тяхната страна. Това си е тяхна работа. Само че ако ние даже осигурим на остатъка от тия средства 1,5% доходност, уважаеми колеги, при какви условия българската държава ще плаща нашия бюджетен дефицит, след като към момента лихвите вече са над 5%? В тази връзка ние евентуално бихме получили 1,5% като отумрял писмо от Съединените американски щати, финансирайки техния бюджетен дефицит. А тук ще плащаме поне 5,5% на парите, които не са в нашия бюджет, а ние трябва да теглиме заеми на международния пазар. В заключение, няма как ние гласувахме против от БСП още в самото начало и предупредихме, че тази сделка е неизгодна за българската държава, че този договор е унизителен за българската държава, че този договор е опасно за военновъздушните сили на Република България и за голямо съжаление, точка по точка, ние се оказахме прави. Тъй като, когато излизат тук и защитават това предложение тук за ратификация, трябваше някои колеги да си направят труда и да проверят, че много отдавна, още в началото на 2020 година, първите 550 близо милиона щатски долара са преведени на Lockheed Martin. От тогава до сега са направени още няколко превода. Тук не се казва 5 долара ли са останали по сметката, 15 долара ли ще получаваме 1,5%. Нищо не е останало.
Тези заблуждения как БНБ всеки ден щяло да следи сметката ми, да следи, да гледат с бинокъл от покрива на БНБ как са останали 20 долара по сметката в Централната банка на Съединените американски щати. А тук още от следващата година ние ще трябва да теглиме нови дългове. Няма ги парите, които сме дали, за да покриваме американски дългове. Няма ги самолетите, но идват плащанията за България по нашите външни дългове. Така че, още веднъж, унизителна сделка, опасна за сигурността на България, БСП ще гласува против. Благодаря ви.